Да започнем от тук. Какво направи Янукович? Отказа да подпише споразумението за източното партньорство, т.е. отложи сближаването с Европейския съюз. Но към този момент Янукович отказва да се присъедини и към евразийската идея на Москва. Украина е в сложна и невъзможна ситуация. Ако Украина се присъедини към Руския евразийски съюз, то това вероятно ще доведе до разцепването на страната на две части, тъй като Западна Украина няма да понесе подобен избор. Ако пък подпише изискванията на Европейския съюз за евроинтеграция, то страната неминуемо ще изпадне в економически колапс, тъй като руснаците ще оттеглят изцяло своята благосклонност и ще създадат безкрайни затруднения на Украина, не само по отношение на енергийните доставки. Каквото и да избере Янукович, ще бъде много зле за украинците. Днес Западна Украина протестира на Майдана, без да предполага, че е в плен на дълбоки заблуди относно реалните възможности за бъдещето. Първо, нека изясним какво означава проекта Източно партньорство. Означава ли той наистина присъединяване към Европейския съюз? Или е просто един камуфлаж една геополитическа врътка, придружена с безброй изисквания към Украина, срещу които тя години наред няма да получава нищо. Да не забравяме, че понякога пътя към Европейския съюз е прекалено дълъг и усеян с недоверие. Пример – Турция, чиято първа молба за присъединяване към Европейския съюз, тогава още Европейска економическа общност, е от далечната 1959 -та. Тогава Европейската общност предлага асоциация, докато Турция се подготви за действително членство. Чак през 1999. -та т.е. 40 години по-късно, Турция официално е призната за страна, която е кандидат член за встъпване в Европейския съюз и започва да получава известна предприсъединителна помощ. В този смисъл, източно партньорство съвсем не означава бъдещо членство в Европейския съюз. Всъщност, проектът източно партньорство е поредният антируски проект на Западния полюс да създаде контролен разделителен обрач около Русия. Този проект е нещо подобно на ГУАМ, припомням ви, военно-политическо обединение, което включваше Грузия, Украина, Азербайджан и Молдова и което се роди през 1997 на срещата на съвета на Европа в Страсбург. Тогавашната цел беше следната – да се отбият в зародиш всякакви опити постсъветското пространство да се обедини отново с руската държава. Две години по-късно, през 1999, в Гуам влезе и Узбекистан и това се случи, подчертавам, на срещата на НАТО в Вашингтон. Малко по-късно обаче същия този Узбекистан не пусна организацията, а за участие в Съюза се обади и Румъния и така нататък и така нататък. Какво се случи най-накрая? Гуам се провали напълно. Организацията не успя да се превърне в санитарен кордон около Русия или, както бяха обявили нейните създатели, да се превърне във военна структура, която да се грижи за охраната на газовия и нефтения транзит от Каспийския регион към западните пазари, а също така и да урегулира възникващите конфликти в постсъветското пространство. Тоест, нещо като малко околовръсно постсъветско НАТО, ограждащо съвсем отблизо Русия. През 2008 обаче провалът на Грузия в Южна усетие практически сложи край на Гуам, защото показа, че съюзът изобщо не работи, де-факто не съществува. На следващата година, на 7 май в Прага, се очредява и проектът Източно партньорство. Това е втори опит за обединение на 6 държави за обикалящи Русия – Украина, Молдова, Армения, Грузия, Азербайджан и Беларус. В края на ноември в Вилнюс само две държави подписаха споразумението, което идва да покаже, че източно партньорство може би ще сподели провалената съдба на предходното споразумение Гуам. Протестиращите не искат да схванат, че Украина изобщо не е нужна на Европейския съюз като пълноправен член, а привличането й се прави с много ясна цел Украина да не участва в интеграцията на евразийското пространство. В този смисъл, съдбата на Украина по отношение на Европа е определена. Още много-много дълго тя ще стои в предверието на Европа с билет в ръка, изпълнявайки нескончаемите нареждания на Брюксел как да се приведе Фред, удобен за приобщаване, което, както знаем от нашия личен опит, ще включва деиндустриализация на украинската економика и сломяване на селското стопанство. А междувременно в самата Украина ще тъкат процеси на разпад и тенденции за откъсване на територии. Към различни части на Украина претенции биха могли да предявят и Полша, и Турция, и Румъния, и разбира се най-вече Русия. Така че протестиращите в Украина сами ще се убедят след поредната улична революция, че пътят на Украина ще бъде много, ама много труден. Че хаосът в страната няма да позволява Украина да води стегната политика по възраждане на економиката. Че непрекъснатите смени на полюсните сили ще дестабилизират обществото до безкрайност. Че противопоставянето е деструктивно. Че умната държавност изисква компромиси и лавиране. Че повтарящите се революции обслужват чужди интереси. Украина един ден ще разбере, че никой не желая една силна и стабилна Украина, така че рушкането ще продължи. Ще имаме една Украина без економика, без армия, без ясна посока, без перспектива. В най-лошия случай една Украина разкъсана и разчленена.